Току-що пристигнах на работа и всъщност имам още 15 минути докато започна и нямам какво да правя от тогава, затова и започнах този влог и си стоя сам на една пейка. Hello, darkness, my old friend. И чакам, като всъщност днес имам само 5 часа работа, което е и плюс и минус, понеже ми плащат по часо, следователно колкото по-малко часа имам на ден, толкова по-малко заплата получавам, но от друга страна толкова не ми се работи вече, така че си приемам доста положително и почивката. Но пък от трета страна си търся и втора работа, която всъщност вече намерих, само чакам потвърждение за това дали ще ме приемат. Като работата, която намерих, е в такава компания за доставки от типа на Econ Speedy в България, само че в Америка, UPS се нарича. И това, което ще правя всъщност е, че просто извън работното време на магазина, когато няма хора, когато нищо не се случва, аз ще отивам в магазина и ще опаковам, нали, нещата, които трябва да се опаковат там, продуктите. И всъщност ще е много готино, понеже няма да се занимавам с хора, казаха ми, че мога да снося слушалки, да си слушам музика през цялото време и изобщо не трябва да се занимавам с никой. И ще видим какво ще стане. Горе-долу трябва да получа имейл до ден или два с потвърждение или с отхвърляне евентуално. Сега влизам на работа обаче, така че ще се видим малко по-късно. Току-що излязох почивка и всъщност точно преди малко един човек ми писа относно една специфична тема, която всъщност доста често ми се задават въпроси относно това. И нека сега поговоря малко за това, понеже е очевидно голям проблем за повечето хора по някаква причина. Като това е относно качването на килограми и по-точно защо въпреки че някои хора се смятат калории и макронутриенти и прочее, те все пак не могат да качват килограми. Първото нещо, което трябва да направите, е първо да се подсигурите, че всъщност тези неща, които сте ги смятали от храните, които идват, калориите и прочее, и всичките ви сметки, които сте справили, че всъщност са верни. Понеже често се случват такива грешки и се сещате, че ако нещо сте го записали като повече калории, отколкото е, или ако са няколко такива продукта, примерно, и така калориите малко са се натрупали по-нагоре, отколкото всъщност са. Така че първото нещо, което трябва да направите, е да се прегледате тези сметки, дали всичко е точно, дали всичко е вярно. Ако всичко е излязло точно, то тогава минете към втората стъпка, която е да включите сметките от термогенезата на храната в сметките за калориите, които се смятате. Като това, което имам в предвид е, че ако сте примерно на 3000 калории, т.е. на 3000 калории качвате тегло, то тогава примерно имате нещо от рода на 150 грама белтъчини, т.е. 600 калории. От тези 600 калории, поне 25% от тях се горят при самата термогенеза, при самото разграждане на храната на тези белтъчини. Така че може директно да се махнете 150 калории от сметките. После идва ред на въглехидратите. Ако имате примерно 300 въглехидрата, т.е. 1200 калории от тях, то поне 10% от тези 1200 калории се горят. Т.е. 10% от 1200 калории са още 120 калории, които се изгарят при самото разграждане на храната. След това имаме мазнини. Имате примерно 100 грама мазнини в диетата, т.е. 900 калории. То поне отново 10% от тези 900 калории се горят, т.е. още 90. И какво получаваме? 150 калории от белтъчините, 120 от въглехидратите и още 90 от мазнините, т.е. общо 360 калории, нещо такова. Повече, по-малко. 360 калории мисля, така го смятам. 360 калории се горят само при самото разграждане на храната. И това са 360 калории, които не сте сметнали в сметките, най-вероятно. Така че втората стъпка, която трябва да направите, е да си изчислите тази термогенеза и да я включите към сметката. Т.е. да си добавите евентуално малко калории отгоре, за да предотвратите този ефект. Един вид, за да не гейтнете ефекта, не знам как да го кажа на български, от термогенезата. Друго нещо, което може да имате пред. NEAT. Non-Exercise Activity Thermogenesis. Тоест, това са действията, които извършвате дневно извън тренировъчните. Тоест всякакви малки неща, като това примерно да си, както аз си махам ръката в момента, или да се почесвате, или да тропате с край, когато стоите на едно място, или някакви такива супер малки незначителни движения, които може да правите съзнателно, може да правите някои от тях дори подсъзнателно, без да разбирате. И това са неща всъщност, които отново горят калории. Трудно да се определи горе-долу колко калории би изгорил един индивид чрез този метод, т.е. чрез това NEAT, но
Примерно за човек, който иска да приеме 3000 калории дневно, може да е сигурен, че поне едно 200, примерно може би 300 дори калории се горят само чрез този need. Само чрез тези допълнителни действия, за които дори не обръща внимание. Това е всъщност, много хора се бъркат спрямо това, кои хора имат бърз и кои бавен метаболизъм, понеже някои хора всъщност просто правят повече такива малки движения и следователно горят повече калории чрез тези малки движения. И затова хората смятат, че имат по-бърз метаболизъм или по-бавен и така нататък. Но това не е така. Това, което може да направите, е да си сметнете и тези калории от този need. Примерно добавите си едно средно 200-250 калории примерно към това. И какво получаваме? От need 250 калории, от термогенезата на храната още 360 калории, общо 610 калории, които може би не сте сметнали към цялостните сметки. Следователно, това, което искате да направите най-вероятно, е да си добавите малко калории отгоре, за да предотвратите този ефект от тези два метода, които ви горят излишни калории. Съжалявам, че ми се налага да го обяснявам толкова бързо, просто почивката ми е 15 минути и гледам колко се може по-бързо и също време да съм максимално да обяснявам максимално добре. Така че съжалявам, ако има нещо, което не сте доразбрали от тези двете неща, които говорих до сега. Ако има такова нещо, пишете в коментарите, за да мога да обясня по-подробно евентуално. И междувременно третото нещо, за което се сетих всъщност, са въглехидратите и по-точно фибрите. Говорих в едно от последните си видеа, че всъщност фибрите, не всички от тях се усвояват от организма. Не всички от тях се усвояват от организма, следователно не всички от тях дават 4 калории. Някои дават 2 калории, някои дават 0 калории. Okay. Някои изобщо не се усвояват. Следователно, най-добрият начин е да смятате всички фибри, които приемате за 2 калории вместо 4. Тоест, ако приемате 300 въглехидрата отново, от които 50 грама фибри. 50 грама фибри до сега сте ги смятали като 200 калории. Това трябва да се промени, трябва да ги смятате като 100, понеже 50 по 2 калории средно, това са 100 калории. Тоест до сега сте си добавили 100 калории отгоре, които всъщност не приемате. Още едно нещо свързано с въглехидратите. Изкуствените захари. Някои продукти съдържат изкуствени захари, някакви полизахари, които отново не предават всичките 4 калории. Те също е най-добре да се смятат за 2 калории на грам. Това всъщност тях сравнително рядко ще ги срещнете, но все пак е възможно в някои продукти, които ползвате, да ги има. Така че тези са нещата, които трябва да имате в предвид като цяло. Първо, вижте си отново сметките, да сте ги направили както трябва. Второ, ако сте ги направили както трябва, то вижте за термогенезата на храната. И си добавете, нали, евентуално допълнителни калории, за да се предотврати този ефект. Трето, добавете се и още 150-200 калории заради тези калории, които изгаряте чрез NEAT, Non-Exercise Activity Thermogenesis, т.е. чрез тези малки действия, които правите по тази. Стадиан, без да дори да осъзнавате в повечето случаи. Четвърто, сметнете си правилно калориите от фибрите и изкуствените захари във въглехидратите, за да сте напълно точни с нещата, които приемате, калориите, които приемате. Отново съжалявам, че обясних всичко толкова бързо и толкова импулсивно. Надявам се все пак да сте ме разбрали, но аз трябва да се връщам обратно на работа, понеже закъснявам. Ще се видим малко по-късно днес, след като приключа работа. Сега първо ще карам по хронологичен ред. Както може би голяма част от вас знаят, съм се заел с един експеримент веднага след като се върна от България, а именно експеримента на Алекс Хормоци, в който, ако трябва да обобщя, общото човека в продължение на 6 седмици е провел експеримент, в който е приемал 800 грама въглехидрати, 50 грама, до 50 грама мазнини и 300 грама белтъчини, като е тренирал и по специална програма. Това, което аз ще направя, е, че ще взема почти същите макроси, само единственото, което ще променя, е вместо 300 грама белтъчини ще приемам само по 190, понеже не виждам как може да стане да приемам 300 грама белтъчини без да надвишавам тези 50 грама мазнини. Поне лично за мен би било доста трудно и затова реших да намаля малко белтъчините поне. Все пак ще приемам 4400 калории, което е ужасно много, а за да качвам ми трябва да не повече от 3300, така че ще приемам с близо 1500 над това, което трябва да приемам, за да си поддържам теглото. Така че ще е доста интересен експеримент. Та това го казвам, понеже смятам да ви преведа през всяка една точка от този мой експеримент. Смятам да ви покажа абсолютно всичко, което се случва с тялото ми, с теглото ми, с храната ми. Всичко, което ям, ще направя няколко full day of eating през този процес, през тези 6 седмици. Ще ви покажа и на каква тренировъчна програма ще съм, понеже ще съм на full body и ще е по принцип доста по-различно от това, което до сега съм свикнал. Препоръчително да е доста продължителна, така че една тренировъчна програма ще ми е около 2 часа, т.е. един тренировъчен ден ще ми е около 2 часа. А самата ми тренировъчна програма е разделена на 4 дни и смятам след всеки 4 дни да взимам по един ден почивка. Така че ще ви преведа през всичките ми тренировъчни дни, ще ви направя full day of eating, да видите какво ям толкова, че всеки ден да приемам по 4400 калории. Като вече съм се сметнал макросите всъщност за по време на този период, за по време на този експеримент, и тук мога да сложа една снимка, за да видите за какво става въпрос. И това, което мога да коментирам по нея всъщност, е, че първоначално си мислех да са първо 7 хранения,
но в такъв случай ми трябваше да имам поне 3 хранения след тренировка, понеже тренирам късно вечер. И това нямаше как да се случи, понеже щях в такъв случай да се навредя на съня. Трябваше последното ми хранение да е около 11:30 часа през нощта и чак след това да легна да спя. А това щеше да е доста късно за мен, така че реших да ги намаля на 6 хранения и за сметка на това да си увелича макросите и калориите за тези хранения. Като всъщност това какви макроси и калории ще приемам за всяко хранение съм го сметнал спрямо това какви ще са ми възможности. Примерно знам, че рано сутрин не мога да приемам толкова много храна, но в същото време знам, че е доста важно хранение за деня и то трябва да ми е като зареждащо. Така че в него съм сложил нарочно малко повече белтъчини, примерно отколкото във второто хранение. Второто хранение знам, че ще го ям в университета, следователно няма да мога да си нося супер много храна там, следователно исках да е малко по-ниско от към калории и белтъчини и въглехидрати и всичко. Четвъртото и петото хранение може да видите, че всъщност са най-обемните, като четвърто ми е преди тренировка, петото след тренировка, те са ми най-обемните, понеже обичам точно около тренировката да приемам най-много калории. Това съм забелязал, че най-добре работи при мен, понеже тренировката супер много ме изтощава, а както и ще е по-дълга от обикновено, ще ме изтощи още повече и доста ще ми е лесно след това да се набавя тези въглехидрати и тези калории като цяло, които съм си поставил. Като последното нещо, което мога да кажа, както виждате тези мазнини 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 грама, всъщност са горе-долу ориентировъчни, като не знам точно колко ще приемам, но знам грубо по време на кое хранене, каква храна горе-долу ще приемам, като мисля, че сега по спомен третото хранене беше с по-висок прием на мазнини, като знам, че точно по време на това хранене ще съм се върнал тъкмо от университета и ще съм се сготвил нещо, примерно макарони и ще съм го смесил с билото сирене или извара или нещо такова, което ще е малко по високо на мазнини. Следователно точно в това хранение ще има малко повече мазнини от другите хранения. Долу може да видите дори, че има по-таблици наречени хранения и тренировки, като всъщност таблицата с тренировките е напълно готова, тренировъчния режим е напълно готов вече, но ще ви покажа естествено след като се върна в България, понеже иначе в противен случай, ако ви покажа сега, после няма да е интересно да видите какви неща правя, какво тренирам и така нататък, по какъв начин, колко серии, повторения, тежести и така нататък, понеже всичко е описано там, всичко ми е готово. А относно таблицата с храненията, всъщност е на горе до 75-80% готова, като има примерно само няколко продукта, които не съм измислил точно какви ще са или не знам какви ще са им хранителните стойности със сигурност, следователно не съм ги записал, но след като се върна в България, още в първите няколко дни ще го доправя набързо, понеже не му остава много, наистина, както казах, е на горе до 80% готово, така че съм общо взето почти напълно подготвен за този експеримент. След като се върна в България и по-точно в Разград ще мина през един физиотерапевт, за да ми прегледа китките отново, за всеки случай да ги види за какво стана, просто да има някакви проблеми, ако има проблеми да ги реши, понеже искам да съм напълно на 100% готов за този експеримент, понеже, както казах, наистина искам да избухна тази зима, така че със сигурност ще направя всичко възможно това да се случи. Да, стига съм говорил за този експеримент, общото това ще е свързано, първите 6 седмици ще са изцяло свързани с него, като в края на тези 6 седмици ще направя и едно много добро, поне по това, което съм се замислил, видео, трансформейшън видео за преди експеримента, как съм изглеждал и след това, като мисля да го направя наистина общото най-доброто видео, което съм имал до сега или поне откъм видео едит. Смятам наистина да се постара изключително много за това видео и смятам да се получи брутално. Та стига за този експеримент. След като приключа експеримента, ще започна една обучителна серия, обучителни епизоди, свързани в серия, като те ще представляват общото всеки епизод, ще е насочен върху специфична мускулна група и за всяка мускулна група ще избирам по няколко упражнения, за които ще ви показвам такива tips and tricks, с които може да се подмогнете по някакъв начин по-добра активация от упражнението или да си намалите някакви болешки, примерно за кофичките, как може да си намалите малко болка в рамото или нещо такова. Общото и смятам за всяка мускулна група да направя по един епизод и във всеки епизод по няколко упражнения, за да видите общото tips and tricks, които мога да ви предложа. И смятам, че една такава серия от епизоди може да е доста полезна, понеже много хора има, които правят упражнението, обаче ги правят прекалено грешно и или се контузват, както аз направих с китките, или се активират мускулите, но не толкова сериозно, колкото би трябвало дадените упражнения. Така че мисля, че може да е доста интересно и определено ще се постарая и тези серии да станат реалност веднага след като приключа с експеримента. Освен това ще си създам собствено лого, като всъщност няма да го създам аз, но имам един приятел, който се занимава с такива неща и естествено ще му дам средства и той ще започне този проект, като понеже в момента нямам собствено лого, а искам самият ми канал и не само канала, ами страницата ми в Facebook и в Instagram да изглеждат малко по-професионално, така че ще се постарая и да създам лого и да се направя по-добро интро и аутро на видеята, понеже в момента са, нали, стават колкото да има нещо, но не са нещо супер специално, така че ще сменя интрото и аутрото, но това евентуално ще стане след като започна къта, понеже тогава ще изглеждам
нали, по-релефен, по-нацепен и така нататък. Освен това, сега като споменах Facebook страницата и Instagram и Snapchat, може да ме последвате, но в момента не съм изобщо активен, понеже просто няма смисъл да правя някакви снимки, като в момента не съм толкова доволен от начина, по който изглеждам, или в момента дори не тренирам, така че нямам какво толкова да предоставя към материал. Но след като се върна в България, както казах, отново ще започна да съм супер активен. Така че се подсигурете, че сте ме последвали преди да се върна в България, понеже започвам да съм активен веднага, щом се върна, веднага щом започна да тренирам както трябва. Другото нещо, което ще направя, е, че ще започна, както казах, ще се опитам първо канала ми да изглежда максимално професионален. И след като това се случи, всъщност ще започна да го промотирам и да го рекламирам, понеже в момента нямам особено много абонати и всъщност не знам дори хората как ме намират изобщо като фитнес канал, понеже никаква реклама не слагам в момента, абсолютно нищо не правя въобще, освен да кажам самите видеа, нито ги рекламирам, нито ги промотирам, така че не знам как хората ме намират, но както и да е, след като започне канал ми да изглежда подобаващо, ще започна да го рекламирам малко повече, да го промотирам, като всичко това, което го говорих до сега, трябва да е готово в рамките на бълка ми. Т.е. не знам дали ще е 4, 5 или 6 месеца, мисля, че от октомври до март, максимум април, но не съм още напълно сигурен. Но общото в рамките на блока ми всичко от това, което съм казал до сега, трябва да е готово. Като, както казах по време на експеримента, ще ви покажа всичките си тренировъчни дни, ще ви направя full day of eating. Това, което забравях да спомена всъщност, е, че ще се опитам и да продължавам да влогвам, понеже забелязах, че има доста хора от вас, които харесват влоговете ми, така че ще се опитам поне веднъж на 5 видеа или нещо такова да правя по един влог, за да ви държа в течение как се развиват нещата около мен. Било то в социалния ми живот, било то в университета или в дали обжето каквото се случва в живота ми, ще го споделям с вас. Понеже в крайна сметка, освен това, освен че това е фитнес канал, всъщност това е и начин за вас да ме опознаете. Но това са идеите, които съм си намислил за сега, за по време на този бълг предстоящия. Като нека направя едно обобщение като за край. Първо, експеримента на Алекс Хормоци. Ще следим във всяко видео, ще ви показвам килограмите си, да видим как прогресирам. Ще ви показвам това, което ще ям. Ще ви показвам начините, по които тренирам общото 4-дневната ми тренировъчна програма. Ще ви покажа всеки един тренировъчен ден. Ще ви обясня защо тренирам по начина, по който тренирам. Ще ви обясня защо това упражнение следва това упражнение, следва това упражнение, защо правя по толкова седи, толкова по тренинг, така нататък. Всичко максимално подробно, за да разберете горе-долу каква е идеята над всичко това, което правя. След това ще мина на един чист lean bulk и ще започна да правя тази серия от обучителни епизоди. Като не знам това колко време ще ми отнеме, не знам на колко време ще изкарам по един обучителен епизод, но предполагам, не знам колкото мускулни групи има всъщност, около 8, 9, 10 нещо такова, но предполагам около 2-3 на месец, ако правя, ще е доста добре всъщност. Междувременно ще си направя и ново интро, и ново аутро, ще си подготвя и логото, което ще направя, и ще като цяло ще организирам всичко, ще направя всичко да изглежда по-професионално в моя канал. Като естествено, междувременно няма само да се фокусирам върху тези неща, които споменавам, но ще си продължавам да си правя и нормалните видеа, тренировъчни видеа, информативни видеа и прочие, видеята, които правя по принцип. Така че не се притеснявайте, затова няма да приключа с тези неща, ще продължавам да си ги правя, просто ще ги правя една идея по-рядко от обикновено. И както казах, ако имате някоя нова идея, която мога да направя, или някакво подобрение на някои от идеите, които вече споделих, пишете долу в коментарите, за да го имам в предвид, да видим какво може да измислим. И имаше някои от вас, които също ме питаха дали ще правя такова събиране, забравя как се наричаше сега. Обзето да отида в някой град да се съберем там да тренираме. Но на този етап не съм толкова famous, че да правя такива неща. Така че в последствие със сигурност ще направя в далечно, по-далечно бъдеще, но за сега не планирам такова нещо, поне не в близкото бъдеще. Забравих нещо много важно всъщност и причината, поради която го забравих, е понеже не е на 100% сигурно, че ще се случи, даже не е на 50% сигурно, не знам изобщо дали ще се случи, но имам такава идея в главата, говорил съм преди с някои хора, които са набити по принцип, но естествено времето ще покаже. И ще ви пусна сега идеята каква е, но отново не обещавам, че това ще се случи. Като мисълта е, че е възможност, като се върна в България, да се събера с някои други по-известни фитнес личности, да отида при тях, да направим една тренировка, да я заснемам и естествено очевидно да ви предоставя нов вид контент. Като това отново казвам, не е сигурно, че се случи, след като се върна в България ще говоря с тях и в последствие ще видим дали това ще е възможно да се осъществи. Като смятам, че има добри шансове всъщност това да се случи, така че евентуално ще ви държа в течение и ще видим как ще се развият тези неща. Та това беше от мен за днес, хора. Надявам се видеото да ви е харесало и най-вече идеите, които споделих. Отново казвам, ако имате някакви други идеи, споделете в коментарите долу, наистина е важно, понеже е възможно да ми кажете нещо, което не съм обмислял до сега и да го добавя и да им промени цялата схема, което е лошо нещо, но също е хубаво нещо, така че коментирайте отдолу. Също така харесайте видеото и се абонирайте за мен и с вас ще се видим в следващото видео.